Да. Здравей. Вече. Чакаме смота на Андреана. Да излезе. Да. Какво правите? Какво правите, как тя? Бейби. Крита. Да, да може да сможеш. Вижте голямото кутие да се вижда. Как... Ами, ти видя. Ето по-голямото кутие. Не съм видя. Смотан температура, мога да видя. Кога си махна? Да, просто. Да. Сега Виолета пламено е юноа. Юноа. Аз съм ля-ля-ла-ла. Right. И вече от те 6 секунди чакаме Андреана. Съм за повече обаче шанса. Виж излезе някой на тераста. Не, отваря се май. Да ви играй на хоро. Яка сма ще играй. Да. Я ти играй малко. Хайде. Кора играе. Няма повтаряш ли? Хайде, давай играй, бро. Хайде, стани си играй на хоро. Като вчера. Не, там дето скачаха. Или пък не на звята, не на звята. Дето той стои. Абе, ти дед го правиш, стои на звята. Много смисъл. Който ме дай, спрай го, няма един час да правим. Чай, тук доди. Сега трябва да е тук да завърши клипа си. Не, сме да кажем един час. Случай от телефона. Ти, Емилия, малко ти майка. Нашата място е. Да знаеш, че да ме стили. Виолета се прави вежди за хората, които казаха, че Да. че има големи вежди. Ана съм с нея вежди. Абе, вежди. Мама е бялата. Може да смахнеш. Ау! Абе, майка... Трябва да го обърна наобратно всъщност сега. Бейби, защо? Ти сега дали е наобратно? Не знам. Сега си го въртява. Но защото е моят слам пръста и да ни... Хайде, бе. Андреана, Ай, спирай го, бе. Няма да го спирам. Ай, спирай. Няма. Добре, поне смахни пръста. Ай, сега да спирам. Къде е Андреана? Не бива. Не знам дали се вижда. Сега ще го видите. Ще видите Андреана на щаверка. Да, колата е. Спирай. Как наподминам? Как наподмина? Минаха към 5 чай и не са махани откъч, не се чака повече. Ай, спирай.